Ще какво откри? Тук е уникално. Ето го пак, е там. Та штука. Открихме недостъпно езерце. Още един човек. Здравейте, твичери! Днес сме на спасителна акция за GoPro-то. Ще се гмуркаме и ще се опитаме да го намерим. Покрай него ще се опитам да хванем и някоя друга риба, така че останете с нас, ще бъде доста интересно и забавно. Риболова мисля, че ще се получи, стига да не задуха, защото дават ураган вятър 25 км в секунда. Ай, почваме! Тук от хапа, но съм на Марто. Тъмпнел. Гжж, мога ти пратя снимки как съм защит се. Да. Хайбо. О, ебото, бабате, колко е голем. Кво е, бе? То скоро. Пристигнахме на място под координатите на GPS-а, някъде тук е GoPro-то, хора. Ще се опитаме да го намерим, въпреки че водата е яко мътна, обаче отзад зад мен имам раница с подводен фенер. Интересно, но преди това да ловим и да изчакаме да понапече малко. Браво, бе, кава! Ева да ти дам една камера! Браво, бе, откри сезона! Остатия е на две, няма да Айде! Пате, аз ви казах, че едно на нула за нашата лодка. Казах, пате, че като снимате в Ирландия, няма да станат нещата. Не, не ме чукай с този силикон по главата. Яка гуменетка и само фръш. Ау, кучета! Ау! Ау, той е штукарин! Бре, штукарин на вятъра, бе! Мега басчето разцепи, бе! На 14 грама глава! С Шимано стела ли? С Шимано стела ли? Те такива се във до едно кило. Как удари тая штука? Тъпо си мислихме, че ще сме капо. Ей, бе, тук сме се вързали, не духа. Не духа. Не духа. Четири котви нека. Ей, къде бе, чу? Това е 700 грама. 300 стойки. Що те е страх, като е малко? Ще стукате новата лодка. Ей, дай да я видим, бе. Дай се оттъркаме и никога. Е, сега ще ти я дам да се оттъркаш. Абе, как е защит това воблер, лодка, като го гледаме то. А това, знаеш, какво е направо? Това е стижил по намиленко клипа на бежанци. Я не е дали колкото силикона, бе. И си изпушил това. И си изпушил силикони. Снимат, те ти е. Ще гръмне, бе. Кола, имаш тук, че ни потопите. Викаш писалката Инстаграм. Пати Инстаграм, да ви потопите, ще гръмат. Чакай да уморим, че друга няма да има. Много опава, бе, човек. Бай се, и толкова не си фанал. Траш ти по гърбите фанани от това, бе. Къде сме? Марко се прави, че е поснал двигателя, то само калата търпа мен, човек. Калата мате направи, мате бицепс. Абе, къде викаше това, къде викаше GoPro-то? GoPro-то е при пиявиците долу в тинята, е постанало е толкова вече. А то ние май няма и да го намерим, даже няма да успеем и да се гмурнеме този път. Не, дайте да се прибереме поне живи и здрави, че така както гледам в тия 4 метра в секунда, да в 8. Вятъра е безобразен. Въпреки това успяхме да хванем две риби, сега ще търсим някъде завет. Където е поне 20 метра в секунда. В кръчмата е най-добре там. Котвата си снимай. Компакт диска на Лили Иванова. Компакт диска на Лили Иванова. Плоча така от едно време въртат. Тежи 120 грама котва. Тук при мамките са ми по-тежки вътре джърковете в кутията. Не, тия джъркове тежат колкото котвата на Мишо Туича. Клен, буцус клен, братко. Първо мятане, оп, се обърна. Знаеш как да здранчава човек, първоначалния удар беше злобен. Как удари, брат? Клен ще ни потопи 4 мача. Ние по-вре така дрифтиме и да обикаляме по дърветите и да им мятаме на ти. А, браво, калата, гребе ти си лош, аз да държа двигателя. Да, аз да държа. Успяхме да фанаме и кефал, т.е. имаме бяла риба, штука и кефал. За сега.
чаха ни сома. Намерихме място, което няма ураганен вятър и тука поне не ни духа и обърнахме да ловиме кефали. Едва ли има штуки, защото е под нас е 4-5 метра, ама е тука в дърветата, където ги виждате е така около скалите, може да излъжем още някой кефал. Някой е закачка. Мисията е невъзможна нито за риболов, нито за гмуркане. Хванахме 3 риби, но ураганният вятър определено пречи на риболова, а и няма как да се гмурдам да търсим камерата. За съжаление ще го оставим за друг път, защото долу е още по-страшна матилка, направо е голяма кал. Ще ходим да хапнем и ще сменим след това място. Да, ето вижте, там и къщите са класни. Е, виж как го е приоближен, че е. Еми това е, гледай как се правиш. Мало ми се лови костурки, разбираш, че... Излезе ли нещо? Вятър! Иля са, аз приятна. Виж съм, аз приятна, аз приятна. Аз съм Иван Рибът. Ива рибата, ама не фана риба. И вие от той каза, че сте хванали няколко дръгосъд село. Един хубав клен фанахме. Видели го? Един вика хубав клен. Не, фанаха една штука, аз и един кем от удари го. Штука? Аз да Жори не бях при Аделин. Верно ли? Това го взеха там от него, да. Кое? Понтърчето. Тук на някакви вибриращи, мен сега на един зелен такъв много тракащ ти вибрираш добре да ме взема, ама такъв голям. А, това ги убихме миналия път, човек. Еми е така. Една порция цапс с 7 вилички. Фанахме една штука и един кефал. Да бе, мъчно, ние затова се махнах. Камерата ще намериш. Бех си взял на упрена да се гмуркам, ама... Риболова в ураганен вятър продължава, виждате облаците колко бързо се движат, въобще е някаква мазало, някаква лудница, ето гледайте какво става с тополи. Мазало, надяваме се да хванем още някаква риба, това цяло чудо, че изобщо хванахме някакъв, но пък си заслужава да поупорстваме, може в лошото време да излезне някоя изненада и да удариме нещо наистина голямо и значимо, така че никога не се отказвайте, продължавайте да ги ловите. Хванах риба на бластър шава. Преместихме се, защото много духше и намерихме едно друго гьолче, на което хванахме штукичка. Много красиво черно пайче. Въобще е доста брутално и е здъвчило. Цялата е зело. Чайте го снимам много яко черно штукле. Ето вижте хора, с какъв огромен силикон, каква штука. Силикона е на половината на штуката. Много красива атака беше и беше доста борбено, въпреки че е дребно. За съжаление вятър е ураганен и мисията с риболова е почти невъзможна, но успяваме да хванем по някоя риба. Сега ще откачим рибката и ще я върнем обратно. Сега го пускаме да си ходи штучето и да видим дали ще има баба му от тук. За сега успяваме, вижте какъв е вятър е горе. Ураганен, но поне тук на единственото гьолче, което намерихме и не духа в околието. Айде продължаваме да ги пукаме. Един колега от нашите вече се понапи, той седна на ракия да пие. Пи ракия, мастика. Да не го споменаваме по име. 40 000 гледания и извади по-малка туба от тебе. Нека този клип има 50 000 гледания заради тубата на Март. Вятър е убийствен. Цяло чудо, че изобщо хванахме нещо. Край. Е, това е нашето. И тука... И е не човешко и не е метал никой десетилетия. И тука никой не мята. Открихме недостъпно езерце, сега ще се пробваме тука, понеже е по-завеч, ще се пробвам да метна нещо. Или някакви жаби отгоре, или някакъв силикон, но не знам просто как ще го извади. Пробвам първо ето с тази клатушка. Мисията ще е невъзможна. Първо при мятане, второ при вадане. Щеше да е епично с първото хвърляне да има риба. Тук по-скоро силикон трябва да пусна. Аз това мислех, че някой пише си затворвач. Не бе, една клатушка, ама знаеш как тръгна настрани, викаме е като костурче. Хванах някакъв огромен клон, но риска на професията. Трябваше да проверим. Това влакно е толкова яко, че кърти клона, сега пък се заклини на папура напречно, което е още по-зле. Хора, вижте какво откри. Тук е уникално. Тук ще промени с кърфолт или с нещо друго. А тук има риби. Виж, некоя касал плувка. Тук що видяхме огромна риба в това езерце, което го открихме. Не знам дали беше шаран, штука или нещо жълто беше. Само се жълтна отгоре. Ето го пак. Е там. Е там мърда.
Абе, не беше штука, бе, брат. Може би шаран да беше. Не, не, штука, штука, 100% видей. Мислиш, че беше штука? 100% аз я видей, брат. Минам. Да, бе, штука. На мен си били някой шаран или амур. Къде е? Виж, черното петно върви наляво. Виж, Аха. Това верно мога да е штука. Батко, не. Веса, батко, не. Некъв амур е. Не, амур. Амури са. Искат и се са штуки, ама не са. Не, ей го е. Амур. Амур е, аз това ти казвам амур. Виждате, там има един гигант. Та штука. И. Браво. Штока ли? Штока, бе, штока, бе. Активни са и на 40 градуса жега. Не се откачвай. О, тя хубава, бе. Браво, бе, това штука. Дебело штучи, бе. Ето защо не трябва да си хвърляте тъкъмите и тапите където ви падне, защото птиците се оплитат и не могат да се освободят, хора. И виждате, тая малка сфрака е намерила смъртта си на този клон, като си оплева краката. Защото някой колега не си е изхвърлял тъкъма или не го е прибрал. Прибирайте си глупостите, защото дори малко в окно може да причини смъртта на много птици. Оплитат се и впоследствие умират. Да. Гледай какво. Гледай, огромна риба, мятна на дървото за маймуна. Браво, момче, първата ти за днеска. Уникален. Дай. А гледай, абе, чакай, че човека се качи горе на дървото, брата. Човек се качи горе на дървото с лозарската ножица да му откачи рибата. Абе, ще отдави човека. Коя музика, бе? Не дърпай, че ще падне човека за един мепс, бе. Мале, его човека, бе, брат. Той на 80 години се качи и откачва в този меп за 5 лея. Дай ще ти дам 5 лея, че падне човека, ще се отдави. 12,80. 20,80. Скъсахме, откажи се. Човека отряза цялата джанка заради едната блесна, дето му я скъсах на банката, че той не искаше да я откъсне. Та така, хора, този риболов е на път да приключи. Не знам дали по пътя ще спрем на още някое място, но, както виждате, дори в невъзможно време, каквото е днешното, пак с много упорство и усилие е възможно да се хване риба. Така че няма невъзможни неща, упорствайте до край, стига да имате свободно време, упорствайте, сменяйте примамки, сменяйте места, не се отказвайте и успеха ще дойде. Ако метнете половин час и няма нищо и се откажете и отидете в кръчмата, няма как да хванете риба. Просто си трябва наистина упорство, особено когато времето е такова ветровито, когато налягането се е променило. Успях да хвана няколко риби, калата също, не много големи, но пак риби ни направиха кефа и оправиха излета с готина компания, готини хора. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. Следващия път се надявам условията да са доста по-добри и да успеем да извадим GoPro-то и да успеем да се гмурнем, защото сега ако се гмурнем, то вълните щяха да ни отвеят. И ви благодаря, че пазарувате от twitchfishing.com, така помагате на този канал да съществува. Bye.